Уважаема госпожо председател, уважаеми господа министри, дами и господа! На 17 декември 2012 г. седемте общински съветници от групата на Политическа партия ГЕРБ в Общинския съвет – община Гоце Делчев, внесоха предложение за провеждане на местен референдум съгласно Закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. На този референдум населението на Гоце Делчев трябва да отговори на следния въпрос, цитирам: трябва ли община Гоце Делчев да издаде разрешение за строителството на нов молитвен дом джамия на територията на град Гоце Делчев? Във връзка с това упълномощен съм от името на парламентарната група на ДПС в качеството си на народен представител от Благоевградски избирателен район да направя следната декларация. Правото на вероизповедание е естествено, неотменимо висше човешко право. Упражняването на това право не може да бъде ограничавано по никакъв начин от друга воля, дори когато става дума за воля на мнозинството. Именно поради тази неприкосновеност и ненакърнимост на това фундаментално човешко право, то е гарантирано с възможно най-високите законодателни актове – Конституция, международни договори на европейско и световно равнище, които имат предимство пред националното законодателство. Такива актове са Всеобщата декларация за правата на човека на ООН, Международна конвенция за премахване на всички форми на расова дискриминация на ООН, Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи на Съвета на Европа, Рамковата конвенция за защита на националните малцинства на Съвета на Европа, Хартата за правата на човека на Европейския съюз. Предложението на общинските съветници от Политическа партия ГЕРБ е драстично противоречие с принципите и нормите, които са залегнали в Конституцията и посочените международни документи. Член 13, алинея 1 на Конституцията на Република България е записано: вероизповеданията са свободни. А в алинея 2 на същия член се казва: религиозните институции са отделени от държавата. Молитвеният дом е основна и неразделна част от религиозните институции на всяка религиозна общност. А общината като административно-териториална единица е неразделна част от държавата. Самата идея да се подлага на референдум едно неотменимо право, защитено на най-високо национално и международно равнище, е порочна, защото предполага ограничение на една религиозна общност, които се налагат от друга или други религиозни общности. Решението дали да има или да няма молитвен храм може да бъде взето единствено и само от съответната религиозна общност, без да се нарушават правата на другите религиозни общности. Пречи ли мюсюлманския молитвен дом на доминиращата християнска религиозна общност в град Гоце Делчев? Въпросът е риторичен, защото десетките християнски молитвени домове в мюсюлманските села в района на Гоце Делчев, между Пирин и Родопите, не пречат на мюсюлманските кметове и мюсюлманите, живеещи в тези населени места. Ако ги попитате за това, повечето от тях със сигурност ще ви отговорят, че тези християнски молитвени домове са част от истинската толерантност и взаимното разбиране между представителите на различните религии. Нещо повече. На много места християнските молитвени домове в мюсюлманските села се поддържат с активната помощ на мюсюлманите, които живеят в тези села. Референдумът като инструмент на пряка демокрация сам по себе си е демократичен акт, но той може да произведе откровен, недемократичен и дори дискриминационен резултат. Парламентарната група на ДПС има ясна и твърда позиция, че естествените права на човека не могат да бъдат предмет на референдуми. Свободата не може да бъде предмет на референдум. Ето защо обръщаме се към всички демократични политически сили в страната и към българския президент като обвинител на българската нация
да се разграничат и осъдят този опасен и абсурден прецедент, който носи риск за ескалиране на напрежението между различните етнически и религиозни общности в района и страната. Господин президент, преди няколко месеца Вие заявихте, че Вашият баща, който е живял в Гоце Делчев, е давал убежище на мюсюлмани, които са били преследвани по време на възродителния процес. Наистина това е достоен за признание и уважение човешки акт. Хората от този край, особено истински вярващите хора, мюсюлмани и християни, помнят и други подобни прояви на истинска толерантност, дълбока човечност и справедливост. По време на насилие, което ние наричаме възродителен процес, някои мюсюлмански молитвени храмове в района оцеляха благодарение на смелата и категорична помощ на местни християнски свещеници. Духът на заедността и взаимното разбирателство между християни и мюсюлмани в района не е изчезнал. Този дух обаче не трябва да се подлага на изпитания с абсурдни и опасни предложения за прилагане на демократични, в кавички, форми на насилие по отношение на религиозните институции и практики. Град Гоце Делчев е естествен център на 56 населени места в бившата околия, където живеят 70 000 души, от които 40 000 са мюсюлмани. Ежедневно той се посещава от хиляди жители на тези населени места, които дават своя принос за икономическото развитие на града. Тези трудни времена обединяването на общите усилия на хората, независимо от тяхната религиозна и етническа принадлежност, е необходимо условие за преодоляване на тежките икономически и социални проблеми в условията на криза. Жалко и тъжно е, че всичко това се случва в навечерието на един от най-светлите, най-човечните християнски празници. Благодаря за вниманието.